Hotspot. Hotspot. Здравейте, момичета, как се казвате? Аз съм Петя. Аз съм Тутка. Как? Ами Глория Никол, обаче ми викат Тутка. Супер, готино. Да. Кефиш ли се? Ами да. Много ясно, много яко име. Добре. Коя песен си избрахте? На Black Eyed Peas, Just Can't Get Enough. Кого ще поздравиш с нея ти? Ами всички приятели от 22-ро. Абсолютно всички. Тутка? Аз ще поздравя Петя с нея. Някой друг? Еми, от 127-о, повече, примерно от 9-и Б. Примерно? Не, ми пример. По-конкретно? Ана Мария, примерно, и Никол, и Мартина, и абе, те са много. Гаджетата? Нямам вече. Не, не искаме никой да поздравяме. На нас не ни пука. Хотспот.